Хора, Коста! Ние с папа ходихме до Фантастико и аз си купих това, но ние по принцип имаме всичките без лилавия, ето вижте. Без лилавия. И аз си е купил ние му купихме синия лава бер, който пак го имахме. Но той по принцип преди си е купувал напитката на Хак, която е на Карлос Насар. И сам искам да ви покажа един трик. По-скоро там 2 или 1, не знам колко ще. Това по принцип всеки го може. Знаете ли какво? Аз буквално влизам в Fortnite вчера и печеля безплатен бугидаун. Наистина. Направил съм някакъв хак. Или просто like and subscribe and comment goodbye guys.